Един от най-важните проекти, които тази година ще осъществи община Свищов, е за изграждането на туристически атракции и съпътстваща инфраструктура на древния град Нове. Над 5 милиона 880 хиляди лева са предоставени от Европейския фонд за регионално развитие. Близо 300 хиляди лева е съфинансирането от страна на община Свищов. С възстановяването и популяризирането на античния град Нове се цели повишаване на туристическия потенциал и превръщането на туризма в фактор за икономическо развитие на региона. Ще бъде възстановен щаба на легиона, на Римският легион, една базилика, стените ще бъдат реконструирани, ще бъде изграден паркинг, ще бъде облагородена средата въобще край този град. Той е с изключителен потенциал, най-добре запазеният военен лагер от римско време и смятам, че той ще предизвика изключителен интерес, свързан с фестивала, който организира Орел на Дунав. Без съмнение ще доведе до една възможност, която община Свищов до сега не е реализирала, именно туристическия потенциал и възможност чрез този проект да осигурим много повече посетители в нашия град. А Свищов, по мнението на жителите му, има какво да предложи на посетителите си. Това е град с история, град с минало. Град Свищов е много отдавна град. Град Свищов никой не е бил село. Град Свищов е винаги бил в първите редици на първите 100 неща в Свищов са направени. Един от на времето големите търговски центрове по река Дунав. Другото, което не без известна доза гордост мога да кажа, е, че в Свищов има около 104 първи неща в цялата страна. Освен църквата с въртящите се колони, строена от майстор Кольо Фичето, друга емблема на града е къщата-музей Алеко Константинов. Практиката на директора Ивелина Иванова обаче показва, че интересът към историческите забележителности в Свищов не е голям. В сравнение с минали години, музея е имал много повече посетители от сега. Ние доскоро бяхме на такива символични цени, направо смешни. Не, че сега са по-високи. В сравнение едно кафе е по-скъпо от нашия вход за музея, но хората нямат желание. Обезверени са, не ги интересува. Ако не е организирана група да дойдат специално да посетят музея, много са малко единичните посетители. Чужденци не идват. Те не знаят кой е Алеко. И аз ги разбирам хората. Той Алеко е известен на нас, на българите, но те пък се впечатляват от подредбата на старата градска къща, която е възстановена в половината част на къщата. Посещават много. Имаме една експозиция етнографска и археологията е интересна за тях. За популяризирането на Свищов като туристическа дестинация работи и Асоциацията за икономическо развитие. Като част от трансграничния проект «Промоция на туризма чрез гъвкава подкрепа на бизнеса», Дунавският град е представен в общ интернет портал с Плевен, Русе, Слатина и Констанца. Българо-румънският проект е за над 452 хиляди евро. Той е с продължителност 16 месеца. Целта му е да се свържат в един общ туристически продукт предлаганите услуги от туроператори, хотелиери, ресторантьори и културно-историческите и природни обекти, не само на територията на 4 града, но и на тези в близост до тях.